живее на улица Гуркова, Велико Търново. Едногодишният лабрадор Бари е кръстен на чернокожият изпълнител Бари Лайт. Той е снежно-бял, с тъмни, добри очи и неговият собственик Лазар Пашов няма нищо против, че Бари се спритиглява с птички по улицата. Лабрадор ретривър е порода, която се отглежда най-вече за да помага на хората, на слепи или хора с увреждания. Той е много верен и привързан приятел и в него няма никаква злоба. Лабрадорът неотлучно седи и помага на човека, за който е обучен да се грижи. Всички го познават и са приятели. А вие не искате някакво злобно куче пазач? Не сте го възпазил ме Господ. Даже, да, имаме проблеми с тези кучета. Като минаваме тук на 2-3 места има такива кучета и доста така. Сцените са много... Скоро имаше много жесток случай с Ротвайлер. Как бихте коментирали такова безхаберие на собственици? Бих казал, че просто такива кучета в града едва ли е допустимо да се отглеждат. Може би някъде на по-такива самотни места, изолирани. Бари не е обучаван да бъде помощник на хора, но той по природа си е добър и обичащ приятел, истински член на семейството. Много добри, много изпълнителни, любвеобилни. И ето вижте, той се успокои. Да, все още е малък, играе. Много играе, с всички иска да играе. Дружелюбен е. Понякога даже палът малко, скача така около хората. Някои се плашат, но общо взето всички му се радват. Едно куче изисква много обич и грижа, а не безотговорно отношение и избиване на комплекси, като се възпитава в злоба, казва Лазар Пашов. Какви грижи изисква? Да, изисква много разходки. Той всяка вечер има в квартал, в Колфичето, има един парк. Там се събират много приятели с кучета и там става една голяма. Ние наричаме кучешка детска градина и там става голямо веселие. И въобще там е социалният живот. Бари е темпераментен, игрив и много обичлив. Стопанинът му не ограничава неговата любвеобилност. Бари тича по улицата и се сприятелява с всички. За него няма бариера да общува и с чуждоговорящи туристи, които преминават от тук. Той говори с дълбоките си очи и приятелската си размахана опашка. И още една любопитна новина. Джанта Цъвни